и непостоянство у дома доведоха до треньорска рокада и завръщането на Ивайло Петев в Лудогорец. Формата на шампионите навън обаче в последните месеци бе константа и те ще преследват нов успех в Кърджали, където ги очаква солиден домакин. Но останалите отбори от топ 4 все пак си тръгнаха с победи от Арена Арда. Ще вземе ли 3 точки и Лудогорец? Отговора на 14 април петък от 18 по Диема Спорт HD и Диема Спорт 4K. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра. Въпреки че град след град покорява цяла Испания в Лига Европа, Манчестър Юнайтед плаща цената с непостоянство в шампионата. Червените дяволи очакват Евертън, който стъпи на крака с новия си менеджер Шон Дайш и смело гледа към спасението, но не е печелил на Олд Трафорд цяло десетилетие. Гледайте Манчестър Юнайтед Евертън. 8 април събота от 14:30 по Диема Спорт 2 HD и Диема Спорт 2 4K. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра. И Берое, и Славия са в криза последните месеци. Старозагорци загубиха предишните си 3 домакински мача все от столични съперници и допуснаха в тази серия 9 гола. Белите пък така и нямат точка навън през 2023 и не са печели подаязмото близо 4 години. Какъв ще бъде изходът този път? Разберете на 15 април събота от 14 по Диема Спорт HD и Диема Спорт 4K. Абонирай се за Диема Екстра или Play Диема Екстра. Уважаеми зрители на Диема Спорт 3, здравейте! Това е Бундеслига ток-шоу. В следващите минути ще си поговорим изцяло за това, което се случи през изминалия уикенд в Бундеслигата, това, което се случва в европейските клубни турнири, това, което ни очаква през идния уикенд, защото ще бъдат много интересни страстите, докато вие спокойно ще може да се насладите на великденските празници. Ние също, разбира се, но и в работен режим. За това, което ни предстои, ще си говорим с колегата Милен Спасов. Милен, здравей! Много ми е драго, че ще имаме възможност да си говорим в следващите минути за Бундеслигата. Как си? Добър вечер, Тошко. Добре съм. Благодаря ти за поканата. Радвам се и винаги е удоволствие и привилегия, когато можем да си говорим за немски футбол. Ще използваме повече изписвания с възможност да откроим всякакви теми, защото те не са една